Здравейте, деца! Аз съм Пирина Христова и днес ще направим един обобщителен тест по музика за фолклорните области, които изучихте досега. За тази цел ще ви помоля да отворите учебниците си по музика на 83-та страница, а за тези от вас, които нямат хартиен вариант, ще дам линк долу в описанието на електронния учебник. Преди да започнем с теста, ще ви помоля да записвате отговорите, които смятате за верни и след края на урока да ги изпратите. След като ги изпратите, ще получите видео от мен за правилните отговори и ще можете да ги сверите. Нека да започваме! Първи въпрос. С коя изучена фолклорна област свързвате всеки един от следните инструменти? Каба гайда, джура гайда, кавал, тамбура, тарамбука, гадулка, зурна, тъпан. Преминаваме към следващият втори въпрос. Сравнете звучността на пиринската и родопската гайда. За целта ще ви пусна два примера на пиринска и родопска гайда, изпълнени от Виктор Джоргов. Преминаваме към трети въпрос, а той е: от кои области са правото хоро, сворнатото хоро и ширтото? В какъв ред прозвучават? Какви инструменти и инструментални състави разпознавате в тях? Внимавайте, не бързайте и сега чуйте трите хора, които ще ви пусна. След това отговорете на въпросите. Това беше първият пример, сега следва вторият. И така, деца, и последното горо. И така, деца, това бяха трите примера. И пак ще ви припомня въпроса: от кои области са правото хоро, сворнатото хоро и ширтото и в какъв ред ги чухме? И следващия въпрос: какви инструменти и инструментални състави разпознахте в тях? Преминаваме към четвърти въпрос и то е: чуйте изпълнение на песента "Вечере радо". Автентично ли звучи? По какво се ориентирате?
сега, деца, преминаваме към пети въпрос. Чуйте песента Калиман Куденко. Разпознавате ли определен метрум или песента е безмензурна? Слушайте внимателно. Сега, деца, следва един по-творчески, по-интересен за вас въпрос, шести въпрос. Сега ще го прочета. Народна музика от коя фолклорна област предпочитате? Обяснете защо. Може ли вие да направите видео, в което обяснявате, а ако ви е по-лесно, може да го напишете. Може да дадете и примери за любими ваши фолклорни песни. И сега преминаваме към седми въпрос. Кои от изброените песни са авторски и кои народни? Внимавайте, деца, сега ще ги прочета. Пусто, но лудо и младо. Песен за приятелството. Татковина. Дене Мари. Празник. Китчице буйна лобода. Стига ми само Нелена вдигай. От кои фолклорни области са народните песни?
И сега, деца, дойде ред на последния въпрос. Той е осми въпрос. Подредете на принципа на сюитата песни от изучените фолклорни области. Внимавайте, деца, помислете, не бързайте. И аз ще ви дам дори един жокер. За да имате сюита, са нужни контрастни части. Така че помислете, напишете и изпратете вашите отговори. След това изпейте песните, които сте записали. И така, деца, ще чакам с нетърпение да видя и да разбера вашите отговори. Чао!